след пречешването да покажем и доматките в оранжерията. Вече имат над метър са. Всичко има цвят. Вече трети цвят, след третия вече първата китка. Натам сега ще покажем и вече зелените доматки. Стана като райска градина. Леко човек и стигнеш надалеко. Да покажем вече който цвят я да видим. На това втори. Има и с трети. А има некои и след втория. Почва да се гои да прави. Вече ми е до попа, аз съм 1,90. Моята райска градина. Я покажем. Тук. Да стигнем до истината. Къде отидехте, бабанчовци? Тук и от двете разклонения е доматчето. Его едното. Къде отиде? А не, това от другия стръки бил. Его долу. Оп. А това е моята универсална чешалка. За пречешване на пипер, на чушки, на домати, на краставици, на всичко. Аз си го измислих, гледах. И го измислихме. Чудихме се как да става по-бързо и по-лесно. А да покажем тие тук. Къде сте, бе? Така. А тук. Бабанчо. Я. Не се крий камерата, да те покажем. Така. Ето го. Да покажем и от другия край. Додолу. Вече са над метър. Предполагам, добре вървиме. Други колеги, ако видят, да кажат мнение. Специално с цвета да кажат дали добре се развиваме. Дали сме добре или трябва корекция. Няма сърня от тая работа. Питай старил, питай патил. Човек, който препати, той знае. Хубав ден, това е от оранжерията. Живи и здрави. Сега ще направим едно друго видео за краставичките.